Какво си обула ти? Тези чехли на кой са? Татичо. На татито? А блузката на кой е? Не. На кой е тази? Ичичо. На Ицето! Какво е това? Иви, не ги пипай тези неща, те не са за теб, мамо. Не. Тук ще угам. Не. Как ти се караме? Много ми тежи чувала. Едва дойдохме. Имало много послушни деца тук. Коля ми е чувала. А дета, има ли тук детенци? Деца казва. Как се казваш, детенце? Как се казва това детенце? Коля да иска да кажеш. Дядо Коледа съм аз, а ти как се казваш? Ти как се казваш? А ти знаеш ли стихотворение? Пиле. Аз те дам. Нещо да те дам. Нещо да те дам. Нати. Дам динчича Браво! Давай.